Добър вечер, уважаеми зрители. Това е предаването Кредит на доверие. Аз съм Десислава Димитрова. Казвам ви добре дошли в новия сезон на нашето предаване. Надявам се, сте отпочинали, чувствате се прекрасно след една заслужена лятна почивка. Тази вечер Кредит на доверие ще обърне внимание на една много така интересна тема – духовната психология. Това е едно съвсем различно направление от традиционната психология. По тази причина сме поканили един човек, който има значителен опит в духовната психология. И с удоволствие ви представям господин Джак Пенърс, по-известен като Джанака. Здравейте! Здравейте! И дамата, която така прекрасно разположихме между нас двамата, за да ни е по-удобно, Мария Николова, която ще ни помага с превода. Без аз да ви представя, може ли да кажете две думи за вас? Живеете в България от около 2 години и половина и сте холандец. Living here for 2.5 years and you are Dutch. Аз съм холандец в България. Аз съм холандец в България. Нещо като летящия холандец? Something like the flying Dutch or something different? Може би. I understand a few words of Bulgarian, right? Разбирам малко български. Добре, поканих ви, защото моят интерес към психологията по принцип е голям. Мисля, че в България наистина хората са отворени все повече към това да опознават собствената си психика, начина по който функционираме във вътрешния си свят и съответно едно различно направление, което не е много популярно сред българите, именно духовната психология. Какво представлява? Okay. Spiritual psychology is a field where the traditional psychology or modern applied psychology Това е едно поле, в което традиционната психология и модерната приложна психология where it merges with the field of metaphysics се сливат с областите на метафизиката and true spirituality. и истинската духовност. What does this mean? Какво означава това? In the traditional psychology, they look at people very as isolated people with disorders and troubles and problems. Традиционната психология разглежда хората като изолирани индивиди с техните проблеми, болести. But in spiritual psychology, Но при духовната we look at the психология whole being. ние разглеждаме цялото човешко And същество. the reality is that human beings are not just struggling people. И за нас така стоят нещата, че ние не виждаме човешките същества като едни страдащи They are същества, actually divine beings. They have a soul. а ги разглеждаме като божествени създания, които имат душа. And this soul is having a human experience in the duality of life. И тази душа преживява човешки преживявания в двойствеността на живота. And this focus or this perspective И тази перспектива is наша much more encompassing. е много по-всеобхватна. See, so regular psychology look very isolated people with disorders. Тоест, така традиционната психология изолирано разглежда хората, които имат някакви разстройства, Let's say a проблеми. technical way of looking at them. Тоест, чисто технически разглежда But this проблемът is на very човека. limited. It can't help people very much. Но това е доста ограничен подход и не може много да помогне на The човека. reality is if people start growing, start expressing themselves, В реалността хората израстват, хората започват да себе if изразяват. they find their unexpressed potential, И ако хората могат да открият своя неизразен потенциал, they start healing naturally започват по естествен начин да се излекуват and finding their way. и да намират своя начин да постигнат So a това. big part of spiritual psychology is focused on self-expression Така че всъщност при духовната психология фокусът е върху себеизразяването. in combination with spiritual methods like empathy. В комбинация с духовни методи като емпатия, Empathy is developing the capacity of the heart което означава да развиеш допълнително капацитета на своето сърце. to really feel and understand other people, Наистина да можеш да почувстваш и разбереш другите хора. and included is feeling and understanding oneself. И това означава вече да успееш да разбереш и самия себе си. So self-expression, Така че себеизразяване, understanding of metaphysical principles and laws. разбиране на метафизичните принципи и закони. This is what makes this is the difference between spiritual psychology and regular isolated psychology. Така че това е разликата между духовната психология и така стандартната психология. Има ли интерес сред българите? Are Bulgarians interested in this? Yes, very interested actually. Да, голям интерес. Not only Bulgaria.
И не само сред българите. I have a master degree in spiritual psychology from the University of Santa Monica, Los Angeles. Аз имам така магистърска степен по духовна психология, придобита в университета в Санта And in Моника. Europe this is quite new, actually. Така като област това е нещо съвсем ново. But wherever I go, if I'm in London or in Germany, Но където и да отида аз, без значение дали това е Лондон или Германия, when I mention it, people are very interested. когато спомена за това, хората се In заинтересуват. fact, I already have students here in Bulgaria who are studying with me. Аз вече в България имам мои студенти, с които ги обучавам. Как протичат такива обучения? What does this training involve? Okay, the training involves that people do a lot of so-called process work. Хората извършват много този вид работа, наречена работа в процес. They learn in small groups of 3 to process unresolved issues from their life. Те се научават в малки групи, в групи от по трима, да разрешават неразрешени затруднения в своя They learn живот. about 30 different communication skills. Усвояват около 30 различни умения за комуникация. They learn how to develop the language of the heart. Те се учат как да развиват езика на сърцето. Before and after education, they practice yoga, Преди и след часовете те упражняват йога, sometimes Bulgarian dances, понякога български народни different things танци, of self-expression. различни способи за себеизразяване. So we find the balance between learning how to apply the modern applied psychology, how to practice it, Тоест ние намираме начини как всъщност да упражняваме методите на модерната приложна and психология. having a good time А същевременно и да се and забавляваме, expressing yourself. себеизразявайки се. So it's based on learning by doing. Тоест обучението представлява учене чрез практикуване. Everything I teach my students, they immediately start to practice it. Всичко, на което аз уча моите ученици, те веднага започват да го практикуват, And in да го this упражняват. practice, they start transforming very quickly. И по време на тази практика те започват много бързо да се The трансформират. change in people is phenomenal. Промените, които настъпват в хората, са феноменални. Sounds like an American salesman now. Малко звучи като един американски такъв промоутър. But the combination of modern applied psychology, metaphysics, Но комбинацията от съвременна приложена психология, метафизика и истинска which духовност, also includes family constellation, която също включва и семейни констелации, this work is so encompassing that it really helps people to change and heal very quickly. тази работа е толкова всеобхватна, че наистина помага на хората бързо да се променят и да се излекуват. I'm quite surprised myself by the results. Самият аз също доста се изненадвам от постигнатите резултати. Добре, първото, което така един човек като мен, който няма опит и не е запознат с тематиката си... So, take me as an example. I'm a very inexperienced person. I'm not very familiar with the Това, което theory. ми прави впечатление, че всъщност хората първоначално се научават да общуват, да споделят най-съкровените си тайни. What I noticed is that before all, people learn to communicate with each other and get encouraged to share their secrets. Yes, this is a very important part of it, absolutely. Това е много важна част от обучението, така е. И можем ли да кажем, в смисъл, дали ви прави впечатление, сравнявайки българите с други националности, дали ние сме по-скрити, затворени вътре в нас? So, comparing Bulgarians with other nationalities you have worked with, can you say that we are a bit more reserved, a bit more hiding about what we carry inside? I wouldn't really say that. Не бих казал това. I think the whole Western world is like that. Аз по-скоро мисля, че така Западът е, можем да го опишем Because in така. general people have been taught how to suppress their feelings Защото хората като цяло биват научавани как да потискат чувствата си. and to learn a very restricted way. Така и се научават доста така резервирани да бъдат. On the contrary, I would say that as far as the heart, Обратно, аз мога да кажа, че сърцето, по отношение на сърцето, I think the Bulgarians are very far ahead. мисля, че така българите сте доста напред в този процес. Maybe this is one of the main reasons why I'm working here in Bulgaria. И може би това е една от основните причини, поради които аз работя тук в България. Because people pick it up quickly. Защото хората бързо възприемат I тези know неща тук. in your culture there are many problems. Аз знам, че във вашата култура има много проблеми. Economically Вашето общество, икономически. People have a hard time making a living in this country. I see this. Трудно е на хората така да изхранват прехраната си в тази страна. Аз го виждам това. You don't have the same material wealth that some other countries have. Не се радвате на същото материално благополучие, както другите страни, в But които the съм Bulgarian работила. people in general have very good quality of heart. Но като цяло, качеството на сърцето на българите е много добро. And when I address them with the right ideas, they immediately are open. И когато аз така насоча към тях подходящите идеи,
те веднага се отварят за And тях. I see that this quality is there because not only me, other people with organizations working in the area of self-development. И така, това не са само мои наблюдения, но и други хора, които работят в областта на личностното развитие, други организации. They have the same experience when they come to Bulgaria. There's quite an openness. Те усещат същото, когато дойдат да работят в България. Тоест тук има една откритост, отвореност сред българите. You could also say there's quite a need. Аз също бих могла да кажа, че има и потребност от този вид работа. Добре, това наистина много добре звучи за нас, които така сме свикнали много често да се критикуваме. Just describes us Bulgarians very well because we are more used to be criticized or criticize ourselves. Yes. Бих искала да попитам, знам, че част от обученията се извършват сред природата. Това е един много различен подход. I would like to ask you something. I know that part of the training is in the nature, which is a totally different approach. Yes. Защо това се случва? Традиционният метод на обучение не само в психологията, но и вътре в образователната ни система изисква обучение сред стени, поне така организирано цялостната система. Organized like this? Because the traditional methods of training sort of require the training to be organized between four walls. You mentioned something very important here. Ти засегна нещо много важно тук. This is not only regarding Bulgarian psychologists, Тук това не се касае само за българските but it's the психолози. same problem internationally in Germany and other countries too. Същият този проблем, нали, се наблюдава по целия свят, включително и в Германия. I worked in one of the most advanced clinics in Germany, Heiligenfeld. Работил съм в една от най-напредналите клиники в Германия, Хайлигенфелд. Yes, they have a spiritual focus. При тях фокуса също е върху духовната психология. And we got some young psychologists come in. И при нас идват да работят млади психолози, And they studied 6 years. които са учили 6 години преди това. And they have a lot of intellectual information between their ears. За своята квалификация носят доста интелектуална информация между двете си уши. But they have no idea how to work with people. Но те нямат никаква представа как да работят с хора. They can't feel or understand really what's going on with somebody. Те не могат наистина да почувстват и да разберат какво се случва с един човек. They're missing the qualities exactly what I'm teaching. На тях им липсват точно тези качества, които аз развивам и преподавам. How to really feel inside another person. Как наистина да почувстваш другия човек. How to look at the bigger picture. Как да можеш да видиш по-голямата, по-общата картина. To be really interested in the person and their background. Да се интересуваш от човека, от неговото обкръжение. To look at transgenerational elements. Да погледнеш поколения назад някакви такива обременености, ако са се случили. Which means what happened to their parents and grandparents. Тоест да разбереш какво се е случвало с родителите, с прародителите на човека. Maybe what they're struggling with. Да разбереш, може би, тези по-стари поколения с какво са се борили. In Germany, I worked with a lot of people who were third generation from the people who were in the Second World War. В Германия работих с хора, които вече бяха трето поколение след хората, които са участвали във Втората световна война. So if let's say the grandfather was 2 years in Russia in Siberian imprisonment. И да кажем, ако дядото на такъв човек е бил 2 години в един руски или сибирски затвор, The children or the grandchildren may be dealing with depression. децата или внуците на този човек може би в момента се борят с депресия. So the way I look at things and work with people Така че начинът, по който аз гледам на нещата и по който аз работя с хората, is to look at the transgenerational aspects, е да разгледам тези аспекти, които се предават през поколенията. to look at their personal life history, Да разгледам личната житейска история на човека and to look at the spiritual dimension of the problem also. и също така да се вгледам в духовните измерения на проблема. Then you can really reach the person. И така наистина мога да достигна до човека, Whereas most of the therapists unfortunately focus on just the symptoms. докато, за съжаление, една по-голяма част от терапевтите единствено се фокусират върху симптомите. I apologize to all the good colleagues who also see more of the human being. И се извинявам на всички колеги, които така виждат повече от това, But when I was работейки с in Germany in this пациента. clinic, which was already very advanced clinic, Но в Германия, в тази клиника, която беше много напреднала, some of my colleagues, doctors, just looking, okay, this antidepressant or that antidepressant. даже и там някои от моите колеги, просто така, гледайки човека, казваха, добре, за този човек, този антидепресант, за онзи, And they just кой си stamp people, okay, you are manic depressive. И така се едно поставят печат на човека и му казват, ти си с маниакална депресия. And you know, you're
schizophrenic, whatever. They just Ти си put people шизофреник. borderline. Тоест те поставят граници на хората. So it's easy to put people in boxes. Сякаш поставят хората в отделни кутии. But it doesn't help you. They're not really looking at the human being, what's going on with the soul. Обаче по този начин те не се вглеждат в човешкото същество, какво наистина се случва в неговата душа. We need in the future a whole different psychology. За в бъдеще ни е нужна една изцяло различна психология. And it's happening here and there. И това се случва тук, там, на някои места. But all people do good work. Всички хора така вършат добра работа. Many do. Много всъщност от моите колеги. Not all. Не всички, много от моите колеги. But things develop. And what was psychology 30-40 years ago Но така науката се развива. Психологията преди 30-40 години was as much as people knew then. така обхваща от това, което хората са знаели тогава. Spiritual psychology, what I learned in America, is cutting edge. Духовната психология, която аз учих в Америка, тя се намира на границите на постиженията на тази наука. And probably in 30-50 years we'll have developed a lot more. И може би след 30 до 50 години ние ще сме се развили още повече. Just like, cancer treatments with radiation, things like that. Също както и лечението на рак с облъчване. Doctor saying you have 6 weeks to live. Нали, вместо докторите да кажат, остават ти 6 месеца да живееш. And of course the patients being good patients, they will follow and leave after 6 weeks. Да кажем, добрите пациенти ще ги послушат и след 6 седмици ще се заминат от този свят. This is not the future, I hope. Аз се надявам, че не това ще бъде бъдещето. Дано, наистина. Мислите ли, че сега е времето за все по-сериозно обучение в тази посока? Do you think that now is the right moment for more serious training in this area? I absolutely believe so, but I don't like the word serious. Аз абсолютно вярвам в това, но така думата сериозен не ми допада. I do very deep work with the students. Аз върша много дълбока работа с But we have a студентите. lot of fun. Но ние също така и много се забавляваме. Because of the self-expression. Заради възможността да изразяваме себе We си. do art therapy and painting in a group and Занимаваме се с арт-терапия, рисуване и рисуване в групите, Bulgarian dances, преживявания сред природата, български хора, йога. We combine it. Тоест ние комбинираме нещата. If things are too serious, Ако нещата са твърде сериозни, it's very hard to integrate. много е трудно да ги възприемеш. In fact, one of the biggest things you need in therapy is humor. Едно от най-големите неща, от които се нуждаем в терапията, е хуморът. Absolutely, otherwise you're just missing the point. Иначе в противен случай може да изтървем същината на нещата. Добре, вие казахте, че около 30 различни умения се развиват благодарение на този различен подход. You said that you are able to develop 30 different communicative skill, training your students using your own approach. Понеже българите като цяло в момента се намираме, то не в момента през така последните години в едно трудно икономическо положение, някак не можем да изварим оная предприемчивост, която се изисква от за един по-добър живот. Because recently, in the last years, we Bulgarians are undergoing very difficult economic situations. It looks as if we are not able to take out the entrepreneurship out as a skill in us, to express it in a way. Как духовната психология може да ни помогне да бъдем по-добри предприемачи, по-добри бизнесмени, по-добри работодатели? How can spiritual psychology help us to be better entrepreneurs, better employers? You asked me the perfect question. Сега вече ми задавате перфектния въпрос. First of all, I have 20 years of business experience before I became a psychologist. Преди да стана психолог, аз самия имам 20 години така професионален опит в областта на бизнеса. I was an entrepreneur many years. Тоест в продължение много години самия аз бях But предприемач. in spiritual psychology, we focus very much on the power of being yourself. В духовната психология ние много се фокусираме върху силата на това да бъдеш самия себе си. So I'm really trying to support my students in finding what's unique about them. И аз наистина се опитвам да подкрепя моите студенти, като се опитвам да открия кое е най-доброто за тях. And everybody has some special qualities that when they express it, И всеки един от тях носи много специални качества и когато ги изрази,
They start shining. Така, този човек започва да блести. They come in flow. Things start happening naturally. Задейства се един поток на нещата в живота за този човек. Нещата започват по естествен начин да се случват. In fact, when people fail in business, когато хората се провалят в бизнеса, it's usually because they're trying to accomplish something which doesn't fit them. Обикновено причината е, че те се опитват да постигнат нещо, което не им съответства така на техните So in spiritual psychology, there's a very big focus on expressing who you are and the natural way of finding your own business, so to speak. Така че духовната психология се фокусира върху това да изразиш себе си по най-естествения начин, постигайки това, което наистина искаш. И в бизнеса. Хората започват да виждат техния потенциал, започват да вярват в себе си. И това им помага така да излязат извън постигнатото статукво и да станат предприемачи. По време на втората година на обучението, всеки един от моите студенти прави проект. Той включва постигането на нещо, което те винаги са искали да постигнат. Trying to make a music CD now, or will make a music CD. Един от моите студенти сега се опитва да си издаде собствено музикално CD. Somebody may start a business. Друг може да опита да стартира бизнес. Write a book, whatever it is. Да напише книга, каквото така иска. I know you're a writer. Знам, че ти си писател. Да, имам подобни опити. Опитвам се да направя нещо такова. I've been trying to achieve something like this. Yes. So it's very beautiful work for me, very satisfying. За мен работата, която върша, много ме удовлетворява и е хубава работа. To help people find their own unique talent. Да помогне на хората да открият техния си уникален талант. And to support them in stepping into their own power. И да им помогне да встъпят в своята сила. And believing in themselves. И да повярват в себе си. And with these 30 communication skills, с тези 30 комуникативни умения, те имат много по-големи шансове да успеят в външния свят. И разбира се, да подобрят взаимоотношенията си с хората в техния живот. Което също е много важен момент в това да постигнеш успешен бизнес, да си в състояние да създаваш успешни взаимоотношения с хората. А вие сте достатъчно време вече в България. Предполагам, много неща ви харесват тук, щом все пак 2 години и половина. Quite a lot of time in Bulgaria and I expect you like quite a lot of aspects of living in Bulgaria. Да, ще засегна една тема обаче, която така приемам като лична отговорност поради професионалната ми заетост. Прави ли ви впечатление, че българските медии като цяло са много негативни, отразяват сякаш по-негативните послания, негативните събития в живота ни, това влияе естествено на хората по един субективен и така вътрешен начин? I would like to bring up a topic which is very important for me because of my professional position. Have you noticed that the Bulgarian media generally focus on negativity and they announce or publicize more negative things, negative events which have effect on people, of course subjectively, but it affects people, the way they see life. I'm very glad you bring up this topic. It's something that's really very important for me also. Много се радвам, че повдигна тази тема, защото и това е много важно за мен. Unfortunately, this is a worldwide phenomenon, not just in Bulgaria, but also in Germany, America, everywhere. За съжаление, това е световен феномен. Не се наблюдава само в България или в Германия. You see, everybody's life have a certain amount of painful experiences. В живота на всеки човек се случват болезнени преживявания. But unfortunately, we have gotten into the habit of looking at the news every day. И тъй като ние сме придобили навика да гледаме новини всеки ден, with very big zoom lenses, така гледаме ги през едни големи лещи, looking at the problems of the whole world. Нали, и така гледаме къде са проблемите на целия свят. And this actually creates some negative there's a negative focus there that creates some pain and even diseases in people. И това наистина така води до едно фокусиране върху негативното и така води до заболявания в хората. It would be very good if we have a bit more positive approach in the media, absolutely. И така абсолютно подкрепям мнението, че по-позитивният подход на медиите би бил нещо много добро. Because it has a direct influence on how people think and feel. Защото медиите имат директно влияние върху начина, по който хората мислят и се чувстват. I've heard that the 8-year-old child in America, чух, че едно 8-годишно дете в Америка, through television, computer games and so forth,
Посредством телевизията, компютърните игри и подобните He has perceived 2 million killing impulses. източници на информация получава 2 милиона импулса за убиване. В смисъл, мозъка му ги I don't произвежда. think you need to be a psychologist to understand that this has an influence on human beings. И не е нужно да си психолог, за да осъзнаеш, че това има ефект върху човешкото So it същество. creates unfortunately some negative fears and negative feelings in people. И за съжаление това води до негативни усещания в хората и чувства. Прекъсваме за рекламен блок, след което се връщаме отново в студиото. Тази вечер Кредит на доверие е посветено на духовната психология. Гост е Джак Пенър, Джанака и Мария Николова, която ни превежда в ефир. Говорихме си за различния подход в обучението и въобще какво представлява това духовна психология. И сега е един много важен въпрос, който е свързан с цялостната ни промяна в личен и в обществен план. Умеем ли да прощаваме? Forgiveness is a very important part of spiritual psychology. Прошката, прощаването е много важна част от духовната психология. It's also a very big topic in religions, by the way. И така е много важен въпрос в религиите. So this is where spiritual psychology, it's where psychology meets with the areas of spirituality. Това е мястото, където духовната психология се допира до духовността. There are two aspects to forgiveness. Има два аспекта на прошката. One is to forgive or let go of resentment Едното е да простиш, като се освободиш от негодованието towards other people. Спрямо други хора. And the other one, even more important, А другият по-важният is to аспект forgive ourselves е да простиш на себе and си not to resent ourselves. и да не негодуваш срещу себе си. The biggest cause of disease and problems in life is called autoaggression. Най-така голямата причина за появата на заболявания се нарича автоагресия. What does that mean? Какво означава това? It means that people are not okay with themselves. Това означава, че хората така не се чувстват добре по отношение на себе си. So it hurts inside И така изпитват вътрешна болка, because I feel I should be different. защото смятат, че би трябвало да бъдат различни. That's what autoaggression is all about. Това всъщност е автоагресия. So self-forgiveness Прощаването на самия себе and си forgiveness is one of the key elements of spiritual psychology. и прошката спрямо други хора е един от ключовите моменти на духовната психология. So in spiritual psychology we learn certain methods how to make peace with ourselves. В духовната психология изучаваме определени методи за това как да постигнем вътрешен мир. Which is one of the main aspects is acceptance, приемане. Като една от основните стъпки е приемането. But I'm sorry, we're not supposed to forgive other people. Но съжалявам, от нас не се очаква да прощаваме на I don't другите. teach that. Аз не уча на това. А това е много разпространено като идея, че трябва да прощаваме на другите. But you know, the idea that we have to forgive the others is very popular. Yes, it's very popular in religion particularly. Yeah. Да, много е популярна тази идея в религиите. I respect religions, by the way. Аз уважавам религиите. But when you forgive other people, Но когато прощаваш на другите, what are you doing? какво всъщност Are правиш? you in eye level? Ти оставаш на нивото на другия Are човек, you lower or are you above people? слизаш на по-ниско ниво или се поставяш над другия човек. What do you think? Ти как мислиш? Предполагам, че слагаш себе си отгоре. I think that you put yourself in a Тоест higher казваш му, ти position. си лош, аз съм добър. Telling the other you are the bad one, I am the good one. Yes, exactly. So that's why I don't teach forgiveness to other people. Затова аз не уча да се прощава на другите хора. Because otherwise you're saying, you're very bad, Защото наистина това означава все едно да кажеш, ти си много лош. but I'm this incredible person, I'll forgive Но you. тъй като аз съм един великолепен човек, аз ти It doesn't прощавам. work. Това не работи. Because it basically means you hold on to the judgment Защото това всъщност означава, че ти се вкопчваш в осъдителността. that the other person did something wrong, Тоест, че другия е направил нещо лошо and you place yourself above him or her, и се поставяш над този човек, being a judge to them, превръщаш се в съдия на този човек. which is not your role. Обаче не това е ролята на You can човека. only have happy, harmonious relationship eye to eye level, really. Човек може да има щастлива, хармонична връзка с друг човек, само ако се намира на равна нога с този So човек. forgiveness is actually the business of God. Прошката, това е работата на Бог. He can forgive us. Той може да прости на I нас. think he has to forgive us a lot, isn't it? И като си помисля, доста така има да ни прощава.
But we can learn to forgive ourselves. Ние можем да се научим да прощаваме на себе си. This is a true fine art that we teach in my education. И това е едно фино изкуство, което аз преподавам. People need to learn this. It's very important. Хората е нужно да го усвоят. Много е важно. Because then the auto-aggression is reduced and the health is improved. Защото по този начин се намалява автоагресията и се подобрява здравето. And there's more happiness. И хората са по-щастливи. So another reason why we need to practice forgiveness. Друга причина, поради която е нужно да упражняваме прошка, Is that the state of unforgiveness, the opposite, е, че противоположното състояние на непрощаване really makes people ill. наистина разболява хората. If you resent someone, Ако негодуваме срещу някого, some people are still angry for something that happened 10 years ago. знаете, някои хора изпитват гняв заради нещо, което им се е случило, например, преди 10 If you години. keep resenting people, Ако продължаваме да негодуваме срещу други it хора, affects your own health. това повлиява нашето здраве. You could say it like this. Може и така да обясним You are нещата. drinking a cocktail of poison, Все едно пием един коктейл от отрова, hoping the other person will die. надявайки се по този начин да отровим другия човек. So what I'm joking about is these are some of the basic things people must learn to have a healthy life. И въпреки, че се шегувам с това, това са основни неща, които хората е нужно да научат, за да бъдат здрави. And anything that is not forgiven is an obstacle in your own path. И всичко, което така не е опростено, е препятствие в житейския път на човека. There's a beautiful saying by the author Florence Shin. Има един красив цитат, хубав цитат от авторката Флоренс Шин. Nothing on earth can resist an absolutely non-resistant person. Нищо на този свят не може да се съпротиви на един абсолютно несъпротивляващ се човек. So it means that life becomes easy when we don't have much resistance. Което означава, че живота става по-лек, ако не носим съпротива в The себе more си. we hate people, Колкото повече мразим the хората, more we judge, the more we have resentment, колкото повече ги осъждаме или негодуваме the срещу more тях, obstacles we'll find on our path. And толкова повече препятствия ще срещаме в нашия the harder житейски our път. life will be. И по-труден ще бъде животът ни. So it's in our own good interest to practice forgiveness. isn't it? Тоест в наш интерес е да упражняваме прошка. Добре, много ви благодаря за това, че Thank you бяхте very мой much гост. for being my guest. За мен беше удоволствие It и was a на pleasure разговора for me. наистина интересен. It was an interesting conversation. Предполагам и за повечето зрители. I hope for our audience too. Yes, absolutely. Пожелавам ви все така повече успехи в България, в обучението да бъдем по-духовни. I wish you more and more success in Bulgaria, in you your very much. teaching, Yes. in us becoming more spiritual. Ако искате, кажете последни думи на нашите You have зрители. time преди for да се- final words if you want to address our audience. It's just really nice to be in Bulgaria. I really enjoy working here. Наистина, много ми е хубаво да съм в България. Приятно ми е да работя тук. Meeting such wonderful people. Да се срещам с такива прекрасни хора. And this is my biggest joy why I work here. Най-голямата ми радост е, че работя тук. Because I really enjoy working and meeting the people in Bulgaria. Защото наистина се радвам на срещите и на работата си с хората в България. That's just how I feel. Така се чувствам. And it's sincere, you can see it. И съм искрен и вие може да го видите. Добре, благодаря ви Okay, много so за това Maybe you'll become участие. my student this year. Благодаря. Ти ще станеш една от моите студентки. Благодаря за поканата. Thank you Наистина for би this било invitation. интересно преживяване. It would be an interesting experience. Okay. С това се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия Черно море.